Така. Кафето е, кафетост тук е. Кой ти? Кой в кафетост ли по тве? Къде отиваш? Съвляза в някаква пещера. Това е тази кличка. Ооо! Спелунки човек! Ооо! Ще играем спелунки! Уу! И да, това е някакъв клип, който снимам на рандом игра. Просто ете ми дойде музата да родя нов клип и ето раждам. В момента съм в процедура на раждане. Daily challenge ли? Какво е daily challenge? Какво се прави на daily challenge? Нямам представа. Добре хора, сега пред вас ще правя нещо като реакция на daily challenge. До сега съм играл само adventure. Добре. Да, забравих контролите на играта. Да, това се скача, това се тича, това са такова, да. Добре. Найс! Ха! Гей. Добре, имам 4 бомби и 4 въжета, което мисля, че е напълно... Добре. Тук обаче сега ще ми трябва въже. Добре. Та, за тези от вас, които не знаят какво се прави в играта, няма да ви обяснявам! Добре, базикам се, ще ви обясня, защото ще ме посоти в коментарите. Това е игра, в която вие сте Тотой Лилипут, който в момента аз смърдам тук и подскачам. И трябва да съберете злато. И както виждате отгоре, нали, на това, на голямото сърце пише 2. Това е... означава, че имам още 2 хита. Не, не, не... Да, още един хит имам. Ето, демонстрирах ви. Събирате колкото може повече злато, за да имаш шопове, от които може да си купувате разни оръжия, да слопвате. Та сега ще кажете, отначало нали имах 4 сърца. Къде? 4 кръв, или както искате го наречете, не знам. Пасам ва. Добре, тук сега ще използвам бомба. Та вие сте нещо като миньор, да. Вие не сте нещо, а сте миньор. Тук ще използваме на въже. Така, сега това е дамзел. Готика прави ревю на тази игра, обаче, нали, ако за всеки случай от вас, ако не знаете, ако не го гледал, това е дамзел. Когато го взема, да, крада жената и отивам да изнасилвам в ето тая дупка тук. Майката. Добре, това не уби. Ето, вкарах и сега на следващото ниво ще имам, нали, плюс едно кръв. Това е призрак, тук, който го виждате, само да не ме изяде. Това става, когато се забавяте прекалено много на някое ниво. Да, общо взето трябва да дойдете в ето това тунел и да... да. А сега стига съм ви обяснял, а да играем. Демонкрафт играе хардкор. Оу. Добре. Играта е като The Binding of Isaac, смисъл, ако умрете един път, ви... нали, съвсем рандом генерирани нива и разни други, прости. Така. Не! Ще се опитам да убия паяка, защото съм екстремен човек. Добре. О, дамзел, здрасти. Дамзелина, те ще наричам, вече. То скелет се възбуди. Здравей! Оу! Хедшот! Добре, мога да стигна до там. Те горните злата няма ги взем.
Само е това тук и това тук. Хайде, чао. Еби се. Това ниво ще гледам да го мина колко се може по-бързо и по-такова, по-безопасно да е сякаш. Така. Тук долу сега. Не! Майк! А! Добре, пак имам две кръв. Това е чист късмет. Уоу! Добре. Не, не, не! А, защо го натиснах шибоното копче? Защо не го натиснах по-скоро? Добре, сега тая. Не прилича на човек, който... Не! Таман тръгнах да казвам, не приличам на човек, който не е играл играта много. И се осрах. Какво е? Значи минах колко едно ниво. На второто ниво пукнах. Окей, да играем адвенчър. Ще съм си... Имам някакви други играе. Ето стоя ли пъти? Имам и други ли пъти, обаче нищо. Нищо им, да. Бак! Така, като мина... Аз казах второ ниво, нали? Абе, заебете! Ако искате да разберете повече за тази игра, просто влезте в канала на Готика и да потърсете спелунки. Какво е... Напишете там какво е спелунки и ще ви излезе. И той говори много по-подробно от мене. Аз просто сега играя за кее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 еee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 e
Пакът е тос. Те са били безобидни пасте. Ама нямах друг избор. Да. Да. Знаете ли какво? Тръгваме на Йоло. Йоло! Добре, тая пазижня ма мрази. И аз се мразя. Чувствата са взаимни. Да. Не исках бомба да пускам. Не! Трябва да науча контролите. Добре. С А какво се прави? Я да не... Добре. Къде цъкам пък аз, бе? Добре. А, роб. Добре. Значи от тая въжето от С е бомбата. Напомнете ми, ако забравя. А, бомба. Неко беше. А, въже. Ту е бомба. Добре. Да. Можеш първо да погледна къде ставам. Пак съжалявам за отвратителния шум от рейзърките, но така е. Докато не си купи компютър, така ще. Ако искате да снимам качествени клипове, което не го искате, просто ми дойдете 1000 лева да си купя компютър и готово. Това е единственото решение. О, добре. Не! Как... Добре. Това... Не знам дали го чухте. Добре, бюрото. Така. Това ще го оселя. Хедшот! Добре. Когато чупете секси, ми излизат е такива неща. Забравих, че плюю отрова. Забравих, ма! Добре. Забравих! Да си схабиш... Хаштаг да си схабиш половината хелт. Всичката хелт. Нищо ти ще му поболниш да се нахраня.
Минам погрешния път. Добре, това ниво няма да, да взема злато. Просто искам... Искам да видя докъде мога да стигна без да взема злато. ГГ. Опа. Да. Мерси. Кратис. Добре. Просто е така, ще си ги минавам нивата. Не! Браво е! Много съм умен. Исках да метна вазата, а не да са метна с вазата. Съте. Али изграем и 2-3 още и спирам клипа, защото... Защото да. Тук беше бомбата, да? Бум, хедшот. Оу. Вап. Кради като циганин. Дай ти като поварец. Вау! Хора, обяснете ми в момента защо мълча. Намерите ли логично обяснение, ви давам премиум акаунт на Minecraft. Да, и сега тръгвайте да пишете коментар, да, много сте умни. Бах, не сте ли помислихте, че е да Minecraft? Nobody! Добре, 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 това беше най-успешното ниво до сега, което съм минал. Или в начало май направих нещо подобно. Не. Така, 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 така. До тук добре. Много добре до тук. Тук мисля, че... Да. Спайдърмен. Дори няма смисъл да го убием тоя. Ма защо го правя по дяволите? Какво правя? Какво правя? Какво правя? Добре, убих го. Мистери бокс. Да рискувам ли, ще рискувам? БАМ! Отивам да си го отворя на спокойствие, няма да ме гледаш, педраст. Кое е това? Парашут ли беше? Аре бе, едно такова ми, не ми достига. А, ето го ключа там. Ето какво измислих. Пуши за пошушите! Добре. Тук имаме ключ, който се отключва, ето тази кутия. О, взех ми нещо, което нямам представа какво прави. Това ще ми трябва. И това ще ми трябва. Бах ти кипшопър. Тери е кипшопър. Кипшопър. Шопкипър. Аз пак. Сякаш да кажа вместо салат... Домати на салата, да кажа салати на домата. Да. Веднъж го казах, но няма значение. Добре. Мисля, че чувам призрака. В смисъл, аз не го чувам, но... Добре, това беше... Дори не знаех, че въжета ще... Сторят нещо подобно. Добре, здравей! Не! Не! Едното ми крев! Добре. Добре, стигнахме до трето ниво. Не, така ли, до третия стейдж или каквото е. Ще настъпя! Браво! Уоу! Добре, правя несъзнателни неща, които ма кефят.
Уау! Да фък! Дори не исках да го... Направя! Уау! Оу, не, нещо много кърто на това ниво. Така, какво има тука? Бомби? Бомби? Бомби! Дори няма да си използвам нещо да активирам. Да, ако не сте разбрали все още, не че сте бавно развиващи, ама... Е, това е тука, е капан, който изстрелва стрели. Което се случи над 20 пъти в този клип, и ако не сте го забелязали, евала. Да, браво. Браво, браво. Бам, бам. Но сега не си спомням да съм имал в тая игра 6 кръв. Ай, 6 може да съм имал, ама... О, о, о! Не! Връщам се, връщам се. Пичове, връщам се. Това е шотгън. Това е шибан шотгън. Дали ще мога да превъртя фигурата пред вас? Добре. Купуваме шибания шотгън и вече всеки пеликан да си знае тропичната окръжност. Мачете. Дори не знаеш, че се казва мачете в играта, нали си го кръстили. Просто ми заприлича на мачете, защото си мачете, няма значение. Бом! Ооо! Нека го изпробваме. Добре, али няма. Ще го изпробваме на следващото ниво. Така. Вече нашия телепорт спелунки си има шотгън. И нищо не може да го спре. Бум! Ото има туткат. Мау! Добре. Да. Дали мога си чупеш отгод, няма да пробвам. Добре, явно не мога си чупеш отгода. Всъщност забравих да проверя какво има на там. Да, забравих. Въже и... Даймънд. Кейфът ме добре. Изтървах си шотгъна. Добре, много добре. Добре, добре, много добре. Налево. Бум. Просто виждате колко се опвам с шотгъна. Бум, хедшот. Ау! То спаяк ми скара ангелите и акъла и едновременно. Да. А! Как ма... Наеба! О, не! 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 Две кръв! Рискувах шибани две кръв. Бумеранг не трябва. Да! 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 Защо? Кой ма би поглата да го чупя? Вече с три кръв. Поне се радвам, че съм заснел на клип най-опнатата си игра до сега. Да, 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 да. Да продължавам същия дух. Не, че има смисъл да продължавам. Що мълча? Абе, я чао! Така, благодаря, че гледахте клипа. Дрън. Може да се абонирате, може да имате безпрой. Така, като го измисля, ще се върна. И така, може да напишете в коментарите долу дали да снимам с фейскам или без фейскам, как ва кейф повече, как не ва кейф повече, как сте, как не сте. Какво правите?
Как са децата? Добре, чао!